Здравейте, ние сме ЗК Проц и тук до мен е Закоруни. Здравейте. Ние се намираме в сървъра EnderGod PvP и уникален сървър и нали, сега сме да снимаме тук клипове и да ви покажем много как сме развили за сега. Нали, това е Алоша, която сме снимали в момента. Да. Това е фермата за картофи и за други неща. За сега само за картофи, да. Да, Вече има и разклонение. да, това е моста, моята любов, защото съм го правил супер много макефи. И да, осветили сме реката с добряхме как се кажеш това. И супер яко да тикви. Това е... Тази къща нямах никога представа за какво построиха, но макефи. Няма нищо в нея. Не, аз съм на разделен вътре. Да, няма нищо в нея, нали. Това е първо. Да. Нали, това е първо етаж, тук има двор и се направя нищо. Крафтинг с торчове. Да, и терас. Това е много макефи. Смятаме да снимем клипове на тука, защото на кефи. Ела. Това ни е най-яката къща, която сме правили. Това е Love Shack. Да. Тук да вкънем. Прекалено е тясно за двамата. Да. И уникално. Да, много кефи. Съд скандал. Да, това не е наша свастика. И така. Това не е фермата за таковата Sugarcane, той е оправил. Нямам никакво представа как е направил, но той е оправил. Не беше много трудно. Добре, и това не е главната къща, да пак се го разясня. Тук, да. Тук сме писали неща. Това не е като честрум. Имаме всякакви топлоти вътре. Тук ни е терасата. Тук са ни кочетата. Кочо, да. Какво друго? Това само е така, нали, за дизайна просто. Да, това направихме така да има, защото беше право поле и те ще тъпо ще бъде. Да. И това не е бункера. Нямаме никаква представа какво да правим в него, но кефи. Може да дадете някоя идея, ако има някой да ни гледа. Да. Чакай. Чакай, ще върка. Чакай да ям пържоля. Не. Това ни е... Тук са вече често и деца с глупости пълни. Но навсякъде всички често и с глупости, както и да е. Да. И това ни е... Нямам никакво сега как се казва това айтъм. Как кажеш това е? Мицел, това не е фермата на Мицел. И да, дано да ви е харесал как сме се какво? Ела още работи трябва. Така ли е? Ще раздадем сървъра работи. Да. Котините. Да, това са кучетата. Това е дупката на смъртта. Смъртта на дупката. В тази дупка Леонайдис Ботан, он е презият, само да ви кажа. Ние сме я правили. Това е някаква фермата за... Шака томати красавци. За тикви и за дини. И за бит. И за... Мамо, де още някой тъпкал, значи. Опа. Ние сме големи момчета, малко зоне. Добре, айде да покажем спауна и така. Добре. Значи... Значи имаме спаун. Фак! Като стреляш само. Аз изхъбих лъка вече, бат. Да. И това е спауна. Много макефи. Колко FPS вадиш? Оле, виж, и от кой честа. Няма да откажем. Това е. Това сервера е ляхма. Гледайте неща ти дават безплатно. Нали? Надявам се да влезете. Сигурно ще сложим IP-то в описанието на клипа. Тук такива, често където му раздавате ненужни работи, вместо да ги фърляте по земята. Да, и се дестройват такива. И не често, да, това е някакво. Тук има ларп различни, тук е ларп, ето още не работи, ларп недър има, друг ларп, ларп PvP ела. Ларп PvP? Няма скачаме, че. Хубаво, да не тъкна главите. Ево, крейт, това. Чакай, къде си? Ти го крат. Не, тук. Гледай, не паднеш и тук, че. Да, Оле, тук никой, Оле, това е уникално, тук никой не съм бил. Да, това е много хубаво направено. Да, и пак те загубих. Къде си? Ево. Добре. Оле, това Оле. И сега ще пак ли си? Да.
Акаунт. С дефолт. Не. И така, какво друго има за показване? Че повече на сервера. Warp. В сервера има и шоп, където можеш да продаваш неща и да си купуваш, нали? Warp Drop Party. О, той има басеки искат така. Warp как? Drop Party. Warp Drop Party. Свързвам ли? Да, оцели го. Значи на това Warp Drop Party... Чакай да дойде, да, чакай да дойде. Добре. Има Да. почти всеки ден евенти, нали, дроп евенти. И така. Нали, готино, има яки айтеми, от легендарки и глупости. Много е. Друг Warp, кой, Warp Shop, нали, има Warp SMS, има Warp Trade, Warp Food, Warp Fishing, искам да видиш. Warp Fishing, добре. Fishing, да си добре английски, добре. Това ще видиш, въдицата това неща, нали? Да, ама аз нямам въдица това проблем. Охо. И тук също така се правят снейк евентите. Да. И погледни само едно кораб, супер яки. Само Оле. да ти може да се влиза в него. Да, че ми заради оле, да. И сега си взема една въдица, откъде се купуват. Какво са да пари? $40. Чай се Муска? Али той има. Знаеш? Не ми, че съм пълнен с неща. Все едно, ако... По-годи само там, не знам. Аз съм нищо, аз съм много. Много ни това. Да. Ако да залагаме малко улица. Оп. Плаша рибата малко. Мали ще умра. Не, няма. Тук няма. Нали, да, малко съм зле с малото. Нали, да. Това ли е друго има ли? И това е. Еми, да. Я да покажем някой друг хол, бе. Кой да покажем? Хол, кой, я на... Спална. На спаун? Добре. Да. Да, имаме си спаунер за скелети. Само гадното е, че малко по-рядко се спална. Да. Трябва да седиш повече време, за да се спалнат. Да. Ние сме се развили тук, играем от една-две седмици. Тряскаме геро някой, това е. Да, събира се много бързо левел. Което също така готино, защото... Оле. Взимаш от шопа кит, тако, XP Bottle кит, и за това. Тя ще накача тук. Ето. Оле. Че? Какво, то ние други холмове имаме ли да покаваме? Не, А? в смисъл някъдето от обсидиана се. Да, това няма. Да, правим на нещо, дето още е в процес на обработка. След някой друг епизод може да го видите. Да покажа това да се правилно тук. Нали, спаунера как е направен. И да. Я сега завършим клипа в Home. Да, ходим на Алоша. Да. И така. Къде? Чай, стой, бе. Не сме се развили, нали, на Макс. Да, има още какво да се прави. И сервера го реснаха преди 2 седмици, така че има да се развиваме още много, така че имайте търпение. Ще го правим, някой ще се заградим сигурно с фенсове мои. И никой не може да влезе. И да, това е... Опа. Тук. Тя ще запали малко. Избори. Да. И това е от нас. Дано да ви хареса как сме се развили и наши силна клипове, не знам. И нали, ще правим скоро клипове още. И това е. Да, може да направя някой друг giveaway, примерно някой сет и легендарки и такива работи. Да. Ще има също така и видео за рейдване и така нататък. Да. Ще търсим, между другото постоянно търсим. Ама И не така. да. Това беше от нас и довиждане. Чао.